Брат, какво ти кажа? Не, ти си пръв. Аз ли? Да. Аз ще карам по тебе. Чай, това е хубава идея, даваш. Да вратно. Давай, снимаме. Давай, лека по лека. Good luck. Чай, че аз много се наших в тебе. О, но... През камъните ли, бе? Майко, ти си луд. Не мога да се спра, бе. Тука да знаеш, в дясно. О! Дясно, дясно. О. Малафак. Майко, тия камъни. Майко! Няма да обрасло, да? Бах ти транака! Лудница! Сече! Дай му, бе! Аз на коя скоро съм бутнал, бе, Иван. Аре, бе, луд! О! Гледката, брат. Къде сърна, бе? Давай, давай. О! Внимателно тука. Майко! О, но! Бах ти лудницата. Ай, тук да не гелпим пътеката, бе. Сеч!
Много. Бачек, много страшно е, човек. Знаеш, че тия гуми хич ги няма. Ай, давай. Направо съм е така. Давай, че лентата върви. Майко! Къде та метна, бе, лут? О! Майко! О! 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 Леко! Не знам, брат. Чакай, бе! Не, май трябваше да завием тук някъде наляво. Надолу какво има? От тук някъде наляво трябва да завием. Или да се пускаме от тук. Ние ще измислим много пъти. Да, бе! Какво да ти кажа? От тук ще е много зле. Я да отиде тук е така лека по лека. Странично. Ще това много стръмно, бе. Илио! Брат, ти почна! Само гледай да не се убиеш. Майко! Колко е стръмно това, е! Леле! Давай, има пътека тук. Къде има на дъни това, бе? Ох, майка ти. Сега сте ми зананяли, бе. Не виждате ли, че карам? Ще се набия в тебе. Знаеш какво? Тук. Дай да не фанем вдясно и да се пуснем. Да. Там има ли път, бе? Има, да. Аз нямах предвид от тук. Майко! Майко, как ме фърли! Ужас! Его е пътя. И излезнахме някъде. Добре. Сеч!
Тия дискове сигурно са червени. Много лудница. Много лудница. Браво. Ти видя ли аз къде се пуснаха? Много луд. Викам аз там ще ударя.